Добър ден, уважаеми господа и господа. Да ви кажа, изключително се задоволство, че всички сте тук и днес провеждаме извънредно заседание на комисията по заетост към Областно съвет за развитие. Във връзка с реализация на проект „Подкрепа за заетост“ по оперативна програма за развитие на човешките ресурси. Агенцията по заетостта дава възможност областните управители да наемат безработни лица за осъществяване на превантивни мерки за защита от бедствия, във връзка с необходимостта от предприемане на своевременни действия за преодоляване на потенциални риски от наводнения. Разкриването на тези работни места става възможно, след като Министерството на околната среда и водите предприе редица действия за рационални идеи, предложени от съдби в Министерския съвет на междуведомствената работна група, създадена със заповед на министър-председателя. След проведени разговори между вице-премиера Томислав Дончев и управляващия орган на програмата са отстранени всички пречки за наемане на лица от областните администрации по линия на подкрепа за заетост, чието изпълнение до края на 2015 година, а бюджетът на програмата е увеличен, за да бъде удължен периодът на субсидираната заетост. За цялата област са определени 570 работни места по програмата, от които 40% или 228 лица ще бъдат назначени от областния управител и предоставени на общините за реализиране на дейностите по този проект. Останалите бройки са за реалния сектор. Днес определени критерии, които разработваме в областна администрация, за да бъде наистина демократично разпределение, тъй като ще споделим с вас, а вие ще кажете за вашето мнение. Ще съобщим бройките по общини. Срокът на заетостта по програмата ще продължи 4 месеца, с заплата 380 лева за някои лице, което до края на месец юни
на язовири, които са в управление на кмета на общината, разбира се, не тези, които са отдадени на концесия. И във връзка с това, ангажираността на хората, които общините ще наемат. Най-важното нещо при наемането на хората и при създаване на организация за работа е общините, за което ние ще подпишем с вас едно споразумение, да предоставят необходимата техника и оборудване, с което наистина да могат да свършат някаква работа. Няма да има възможност тези назначени хора да се занимават с други видове дейности, като комунални, каквито са извършвани до сега, като престой в общините и ангажиране от страна на кметовете или каквито и да били други дейности, имайки предвид, че ние с вас ще трябва да обосновем както необходимостта от тези работни места и затова не бяха изискани вашите заповеди по член 140 от Закона за водите, както и програмата на Междуведомствената комисия, която вие ще определите с ваша заповед. Говоря за кметовете, нека другите да ме извинят, но това е важно. Така че, както ще обосновем необходимостта от тези бройки, така след това ще трябва и да докажем това оперативна програма, че вече лица, които сме назначили, наистина ще извърши дейност. Да апелирам към всички, да знаем, че ще се доказва източник материал, ще тези хора действително се работи на терен, действително са почиствали там, където е възможно ръчно почистване или с някаква техника, ако са обучени за това да извършат дейности или с някакви елементарни уреди на труда. Всичко това ще бъде доказано след това и не можем да си позволим да използваме хората за дейности извън тези, които се определят чрез програмата. Сега ще ви запознаем с критериите, които сме определили и на база на тях, какво се е случило, какво проекта ви става от съответните общини. Първи критерии, които сме определили, определени райони с значителен потенциален риск от наводнения, освен 146 от Закона за водите, спрямо населените места в общината. Това е по една методика на Министерството на околната среда и водите, която всички вие може да се запознаете от сайта на Министерството. На база на това ще се получили коефициенти за общините Бяла Слатина, Враца, Козлодуй, Роман и Оляков. Поне така са подадени като потенциално опасни. Нали така? След това първият критерий, броя язовири за почистване и наблюдение, управлявани от съответната община, спрямо общия брой за областта. Третият критерий, броя язовири за наблюдение и почистване на територията на съответната община. И четвъртия критерий, броя язовири за наблюдение и почистване на територията на общия брой за областта. Брой е речища наблюдение и почистване на територията на съответната община. И така, имате ли коментари по тези въпроси? Thank you.
На всички въпроси ще отговорим след като ви кажа правителство. И така, в друга бяла Слатина, общо 51 бройки, от които 13 община Бурбан, 38 община Бяла Слатина. В Бюрото труда Враца, общо 62 бройки, от които 38 в община Враца и 24 в община Криводол. В Бюрото труда Козлодуй, общо 32 бройки, от които 19 в Козлодуй и 13 в Кайлите. В Бюрото труда Мездра, 40 броя, от които 22 в Мездра и 18 в Рома. Бюрото труда Оряхово, общо 43, от които в община Мирия 25 и в община Оряхово 18. И една бройка в бюрото труда Враца, която ще упражнява цялостния контрол върху тези дейности, които ще се извършат по проекта. Слушам сега вашите въпроси. Ще помоля и експертите, в случая на Значи аз не съм съгласен първо с методиката на Министерството. Не виждам, знаете, какви наводнения имаше в Хайредин, добре описани и надлежно така отразени, особено във Бързина, какво се получи с излизането на язовир Рогозен. Същото се получи и с излизането на река Огоста и заливането на голяма част от обработваема площ и къщи в село Хайрин и в село Михайлово. Не виждам Козлодуй точно къде ги е залявал, да взимат 19 бройки, а ние взимаме 13. Нали? Същото стана и с община Бурлан в село Мидяни, нали? И там голема има урада, и там голема отразена това нещо, става от към Министерството. Сега, нали, моето уважение към Министерството, но ако трябва да си направят някаква методика, която реално отговаря на обстановката, която е при нас. 13 бройки, сега верно са нещо, нали, от нищото, но около 13 бройки са крайно разтъчени за община Хайрин от това, което се случва там. И от тази потенциална опасност, която има и от язовирите, и от излизането на река област. Благодаря ви. Може да предлагате и съответни критерии и тук на място да станете разпределение, значи ние сме се опитали да стъпим на нещо. Еми нека критериите да бъдат това, което отразиха последните събития, които се случиха при нас. Мисия в Болван, знаете го много добре това нещо, хората са били там на място. Така че по-реален критерий от това, кое е заяд, колко къщи, какви помощи и така нататък и какво нещо се е правило по време на наводненията миналата година, то си беше нагледно. Сега професионалистите нека да ги направят тия критерии, но реалната обстановка е това. Как като формула отмислиш? Аз не съм достатъчно компетентен в тази област, за да имам така адекватен отговор, но считам, че така това е крайно достатъчно за нас. Във Бързина бяха залети около 20 къщи. Аз с очите си съм виждал как водата минаваше чак през покривите, паднаха стопански постройки, в Хайрин бяха залети сигурно 100 къщи. Михайлов, там имаме поседени на две села, хубавото село, също 20-30 къщи. Така че нещата при нас не са никак хубави. В Ботево бяха залети къщи, дори на бившия кмет господин Стойков му отнесе целин на човека там, 140 кошера или колко му съсипа. Така че крайно 13 бройки, къде ли ги сложим по-напред? Да, добре, има нещо, но 13 бройки не знам. Вижте, сега има добри професионалисти, ако трябва, дайте си да дадем някакво време и да разработим някаква методика, която действително е така необходима за хората, които трябва да ги назначим. Ами ние да сме време. Съгласен съм, ако дори никъде не беше за някакво госпожо областен управител, никъде, а има 19 бройки. Моите уважения и като населени места и като необходимост от помощ, защото то бройките не са достатъчни никъде, то това е ясно. Но аз съм длъжен да си отстоя позицията за нашето населено място,
кмета на Мизия, тук той има там добър поглед и знае, не мисля, че там е толкова необходимо. Ботани, харленци, козодуи бяха достатъчно добре защитени и достатъчно на високо, малка част от горе на земята, докато при нас имаше доста големи поражения от това нещо и някак си така в пространството община Хайрин се премалъча от това, което се случи там. А бедствието, да ви кажа, не беше никак малко при нас. Благодаря ви. И аз благодаря, само едно уточнение. Всичко, което е част на собственост, са няма как да се смети хората на предприемат и които били действия. Това са хора, които ще ви послужат за някакво очищане на речните корита. Там където на вида са се укръпнали, за наблюдение на реки. Еми, вижте колко реки имаме и два големи язовира, които са прекалено опасни, съдът над гората на Мизия. Язовир Розин, язовир Бързна. Имаме Бора Огненишка река, имаме река Бразица, която залява къщите, имаме река Огоста, която направи изключителни поражения там. Това не са частни имоти, това са големата си част общински и в още по-голямата си част държавни имоти там. Да кажа на всички, че ние не сме взети предвид нивото на държавата, че в областта. Имах предвид, че това, според мен, е критерий, който наистина не може да съответства на това, което се изисква от нас. Това, което се изисква от нас, е взе тези хора да ги наемем, кажа, че с самото начало, единствено и само за превенция. Така че, първоначално смятахме с критерии, че ниво на безработица, разбрахме десетки варианта. Каквото и да правим малките общини, хората получават малко проекти. Какви три критерии да заложим? Аз се извинявам и не мисля, и мисля, че до сега ръководите добре областта, моето мнение е твърде далече от политическия елемент или от това, че ние се нуждаваме от работни места. Да, ние се нуждаваме от работни места, но действително има нужда в това, в едни предстоящи такива бедствия да ни бъде помогнат. Всичко е занемарено при нас. И така вече нещата са малко крайни и действително имам нужда от тези хора. Значи 14 човека не могат да правят безработица в Хайди. Дори да ни дадете 20, те са 1200 на областта. Разбирате ли? И да, действително ни трябва да работни места, но тия няма да са ни най-важните деца казва. Действително няма нужда да си изчистиме коритата на реките, да изчистиме стените на язовирите, 500 метра по поречето, за да си защитиме населението. Което така съдействайки от общината на областта няма да ни коства малко, защото ние все пак сме община Хайри и нямаме достатъчно ресурс на техника, на материали, на горива, ако щете, за да съдействаме, но ще направим всичко възможно тия хора да се свършат професионално работата там и да бъдат добре подбрани точно в тази посока. Така че самата безработица, да, влияе, но не мисля, че тия 20 места и 13 там ще ни свършат работа, като да оправим безработицата в Хайри. Надявам се да гледаме не това, което се случи там с едни пазачи от предишната областна управа, които нито един кмет не ги знаеше къде са и що са и къде работят и кои са, а се надяваме действително тия хора, които ни дадете, и аз съм радетел за това нещо, говоря съвсем конструктивно и сериозно, действително да свършим работа там за това, което ги пращате и ни ги давате там при нас. Благодаря ви. Аз че се подпишем това споразумение, защото цялостният контрол на нещо ниво няма как да представя, че да ще ги процедурата и процеса, както и гората по труда на непрекъснато, както и осигуряването на технически средства, всичко ще бъде задължение на кметвата. Затова ще подпишем споразумение и уточни, че ние заедно, кметвата и областно правителство, ще определим хората. Хора, които наистина да ви свършат работа. Това, което ме притеснява е, че вие казвате професионалисти, такива на лице няма. Няма обучавани хора, но ще се стараем хора, които може да поне малко компетентни, защото с тях ще предвижда обучение в рамките на 40 часа, но то не е тема. Ще помогна.
помоля госпожа Гилова да поясни малко за обучението на лицата. Другото, което е важно да знаете, че общините ще трябва да ни предоставите места за обучение, някакви дани, тъй като учителите ще бъдат слушатели на областна администрация на нас. Това се изисква от нас, не е представи изисква за ние. Малко само за обучение, искам да чуем и добър ден на всички, благодаря за предоставянето на възможност. Днес в схемата е един основно за обучение, това е съвсем кратък. Това се включва компетентността, работа от екип. Така че това наистина ще бъде необходимо за толкова, доколкото хората да разберат, че заедно наистина трябва да успеят да извършат професионално и да бъде извършена работа. В рамките на една седмица, практически през месеца, ще протечат тези обучения. Два вечерта поред ще бъдат обучени тези деца за работа в екип. От четвъртата къде е областния управител, от служители на областна администрация. Така че наистина от най-добрите мъщини, аз ви виждам като много нужни партньори в това да успеем да реализираме тази схема до края. Което ще се позволя да кажа е това, че трябва да реагираме възможно бързо. До края на този месец трябва да имаме сключените договори, което значи договори с областна администрация, избрани хората, които ще провеждат самите обучение, подборите, които трябва да бъдат направени чрез работа по труда на подходящите безработни лица. И другото, което искам да кажа, че длъжности са на тези лица, които ще бъдат назначени за общи работници. Общ работник по дръжка пътища, общ работник по дръжка сгради и заобщо общ работник. Така че наистина трябва много добро съдействие от страна на общините във връзка с подбора на безработните лица, за да има ефект от цялата тази дейност, която
обновява първия критерий за определени райони с потенциален риск. След като община Козлодуй, Рома и Оряхово нямаха заповед за бедствено положение, как попаднаха в този критерий тези три общини? Знаете, че най-тежко потърпевши бяха Враца, Бяла Слатина, Борован, Мидия, Хайлин. Борован и Хайлин остават в Ямбол. Община Борован не получи нито една общинка за възстановяване на инфраструктурни обекти, нито пък за възстановяване на средствата за предотвратяване на последствието на наводнението и бедствието. Община Борован е една от общините с най-висок на безработица, именно в село Мамора, 372 на регистрирани безработни бюро по труда в сравнение с селата в община Бяла Слатина и община Борован. Мамора е с най-висока безработица в сравнение с двете общини по селата. Борован 326 регистрирани безработни бюро по труда. Доброволено 222 на регистрирани безработни. Лидиани 75 регистрирани безработни. Сиропото 43 компания. На 31 юли 2014 г. август община Борован с моя заповед номер 331 август 2014 беше обявено бедствено положение за селата Борован, Мало и Няни. Бяха разрушени инфраструктурни обекти, мостове, сгради, части и всички. Подчертавам, че държавата и всички преведе една сутичка за възстановяване на общините сгради там 15 на брой мостове. И тук имаме възстановяване на бюджетни средства, които са представени на 60 000 бюджета на една малка трета община на Подолубан. От страна на община... Не трябва да спорим по това, защото не приветствам, че да решим следния въпрос. При разпределението на средствата от фонд солидарност, кои общински сгради, разрушени следствие на наводнението, вие подадете, така че не бъдат възстановени средства? Подадохме 19-то заседание на областната, подадохме на 19 брой проекти за общински сгради. След тази среща, която беше първоначално, по ваше нареждане, и тук се приоритизираме на тези проекти, и са наречени за нас, съгласно критерии. Идем във връзка с разпределението на средствата. На втората среща подадохме три, както ви казвате, мостът, който е попаднал в село Мавро, следствие на наводнението, и разбира се, Гаврански гарант и Езерска падина, които са потенциално опасни. Нито един от трите обекти не бяха одобрени с класиране. Нито един от трите проекти не бяха класирани от областна администрация. Знаете, че от 9 до 11.20 беше срещата на областния съвет и след моя обосновка направихте корекции в съответните процесите кметове на Мисия Костадин Кошовенски и господин Иво Сърков, които присъстват тук. Отделиха по 150 000 от тях неодобрени проектите. Включихме моста на село Мавро с първият етап, който е... Велика помада. Да, по ваше предложение уточняваме. Нека да изясним нещата, защото тук сме цялата комисия по заедност, тук са представителите на регионалните медии, цялата стана ясно. 90-те, което при подарите и след това приоритизирате, след инвестиционната програма на Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Така че всичко това, което ще заложи като най-важно за вашата община, ще се случи в новия програма. Това, което обаче подадохте към фонд солидарност и на вас ви беше позволено да подадете обществени сгради, така че да се ликвидират щетите или ако вече сте ги ликвидирали и да се възстановите средствата, такива сгради не бяха подадени и затова ви апострофират. Това ми разбира, да, там ти гарани Езерска падина не са ли потенциални опасности? Беше така. Може да много малко да дадем. И това ми разбира, но тези язовири, вие знаете, че по фонд солидарни бяха казани, кое точно е щета вследствие на наводнението. Тези неща не определя областна администрация, врача, а ви определят изискванията за кандидатстване на фонд солидарни. Ако вие добре аргументирате, че вследствие на наводнението са разрушени стени на някакви язовири, което не беше направено, то тогава би било редно те да се финансират от фонд солидарни. Ако позволите да продължа, можете да продължите. От страна на община Борован, през 2014 година след наводнението подава за одобрение за подкрепа за заетост към бюро по труда заявление за отпускане на бройки за безработни относно поддръжка на пътища, реши, корита и язовири. Но за съжаление община Борован не беше одобрена с нито една бройка в сравнение с други общини, няма да цитирам имена. Преди
Борба 15 броя, Малък 15 броя, Нивяни 15 броя, Задоле 10 броя, Сирапов 8 броя. Мога да уясна Борба, Малък и Нивяни бяха далеч от наводнението, но това не значи, че в съседните села Задоле и Сирапов, където няма съответствено положение, че няма критични райони, речни корита и мостове, които ние сме дължи да предприемем някакви превентивни мерки от последващи такива бедствени наводнения. Имаме сигнали и жалби от Ясово за една река, която е до общинска администрация. Тези бройки ще бъдат използвани реално за наемане на безработни лица за превантивни дейности и мерки за защита от бедствия и с цел предотвратяване на потенциалния риск от наводнение в община Борован, поддръжка на пътища, речни корита и язовири, а не за почистване на площади и паркове, както много кметове ги използват така за цел. Предвид на че ми стане създалата ситуация, разчита на вашето лично съдействие и разбиране относно проект по среда за заедност. Това е обосновка, която е предоставена официално. В писмото изрично иска, че за това да бъде предоставено на вашето входящ номер 0400-16-3-4 юни. Приложено ви предоставяне и два броя, един носители, съответната информация, снимков материал, речните корита, снимков материал, че задовирате в община Борован, заповед на кмета на община Борован 2015 по член 140 линия 4.1 от Закона за водите, заповед на кмета на община Борован 2014 до определяне на Междуведомствена комисия за повърхане на задовирите в общинска собственост, констативни протоколи, заповед на кмета на община 2015 години констативни протоколи по член 140 линия 4.2 от Закона за водите, програма по почистване на речните корита на община Борован по член 140 алинея 4.3 букви Б и Д от Закона за водите, приложение на Закона за текста и съдържание. Да, колко ви общите бройки, която вие сте предложили? Това е напредо от общия брой за областта, нищо да чуя да ви не. Така, съгласна се, само на състояние го разговоря. Понеже чух във връзка с обучението, които трябва да се проведат на местно ниво, като кметове на общини, госпожа Ангелова каза, че трябва да има отпуснати средства от общините за поддържане на язовири. Знаете, кое не е във връзка с обучението? Средства осигурени за поддържане на язовири. Точно, да, правилно ви е правил въпроса. Знаете, че язовирите са общинска собственост и това минава чрез решение на общинския съвет. Кметът е лично, няма как да разреши. Примерно, тези язовири за бъдещето, това казвам, че малко да това бързо решение. Да, но не разви само кмета. Минава през общинския съвет. Нека чуем други мнения. Ако изберем подход общините да предлагат бройките, какво бихте мислили, че ще се случи? Цялата централна част на Нивяни беше зарядна, включително до кметството. Какво предлагате, че всъщност, уважаеми дами и господа, кметството? Първият критерий да бъде предупреден. Добре, махаме първият критерий. Ако експертите сега ще да направят изчисление, да има какво ще получи. Брой и язовири за почистване, искате да отпадне този критерий? Не, не, община Борован има признание за язовири, значи не се язовирите, които не са в управление на кмета на общината,
с така предложено от вас, съм съгласен абсолютно, защото трябва да се говорят само тия метри, само за тия клинските извини, които не са дадени на концесии. Няма как да еш на един част и да му изчисти си барника, нали? Няма по сигурност. Цялата история, която е необходим, да, именно стило. Единственото нещо, с което не съм съгласен, е, че трябва да преразгледаме критериите на първа точка. Не да я махнем, а да ги преразгледаме. Кой има? Да. Кой? Не, тя трябва да се тестува, но трябва да в реалната обстановка, която се получи сега, разбирате. Според мен на първа точка си е на местото, но действително кой има нужда и какво се е случило, да бъде преразгледано там. Защото ние не можем да се запълваме сега за бройки, не знам, само някой ни спуска нещо, ние викаме стар български обичай малко ние. Но все пак трябва критерия да е справедлив, защото едните имат малко по-голема нужда, едните имат не до там им трябват и не до там, както казахте, вие ще си решат да заработите с това нещо. Така че, примерно, съотношението Хайде и Козодуи, както по сте го променили в 59 човек на планата програма на Хайден, с който планирам, така бих искал и сега да бъде променено в полза на Хайден, защото имаме действително нужда от това нещо. А иначе първа точка трябва да съществува според мен и я абсолютно реално. Аз съм убеден, че вие ще ме разберете нормално, защото аз се опитвам да бъда наистина демократически, към вас ми избера някакви теми. Иначе можеше да съобща, реши да гласувам за тази община толкова, защото за тази община толкова не това е демократичният принцип на подбор и не искам по никакъв начин да отиваме на една полза, която не бива да коментираме по никакъв начин. Защото това съгласувам критериите с вас, отиваме по избраната формула, тя се получава да се съберат коефициентите по отделните критерии и на база на това ще формират бройките. Ще гласувам с вас, това е целта на извънредното заседание на комисията по заетост, да видим какво ще се получи. Махме първият критерий, не го вземаме предвид, защото методиката наистина е стара, но нямаше на такова стъпка. Методиката от 2011 година преди реалните наводнения. Така. Следващия критерий – брой летища наблюдение и почистване на територията на съответната община. Извадили сме реките, които са основните реки. Не си мислете, че ако имате някаква баричка на село, ние сме взели преди тази баричка, че трябва да я наблюдавате и чистите. Съгласно сте с този критерий. А така наречената база, която е далява време на централната част здравна поликлиника, включително и офисите, които са на гети и магазини с централната част. Защо да не бъде? Защо да не бъде? Бързица е спора, познава за мен бързи на тази. Така наречената база, там до вас е най-на база, която минава през центъра. Начата я прашкаша, а това е си беше, че сега това ще пиш до покрия. Ще се добавя в ощади. Ще помоля да видите дали я натвалия включил. Така. Брой на следните места в общината спрямо общия за областта, защото и това има значение според мен. И е нормално за доста сериозни от страна на кмета на общината.
временно изпълняващия длъжността директор на областното управление Ирена Димитрова, моите и на пожарната и на МВР. Иначе, наистина ще тяхме да наводим. Та сега, друго предлагате ли като критерии? Може за някой да отекчител, но това решение е работно и аз искам заедно с консенсус да вземем решение, така че не смятам да подхожда фриволно и да не стигнем до обща визия за нещата, защото ни след това разделим да посетим младен от думата, тъй като си имам своето отношение, че нещата са свързани с заплаха, ако не свързваме качествено работата, с тези деца, които ще наемем и не приемайки предвид всички условия на труд, които той ще ни каже, че трябва да ще подеждаме. Имате колеги, извинявам се, поддържите ли бедата в тези общини, като населени места в областта, прямо общия в областта, за да имат съответните кметове за да изберете си сега? Да, поддържаме. Колегата е работа. Заповед за бедствие има всички общини. Значи това не може да бъде критерий. Заповед за бедствие. Значи не е много някаква сериозна база, върху какво да стъпим и да изразиме нещо ясно. Това е ясно това нещо. По-добре да... Не знам, може би не става по-добре да става така. Защото явно вие ще не следи тук на глупостта, но действително не виждам... Не виждам някакво основание действително на върху какво да стъпим. Тук. Освен на ръжите и на язовирите. Реките и язовирите са най-дисциплини. Пътищата вече са други хора. Няма ли да правим тези хора на пътищата? Не ли ще ви пътищата? Не, не, защото напоителни системи нито направиха милионите, които възложат на основ селе за изработка. Лично се поставя въпрос на няма какво да срещат. Задава си герани. Не говоря, почитваме на речки, кои са пари. Я не могу, что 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 я не могу, что
няма ли как на заседание наше да се превръща тук в скандал, поради тона ти? Поти всичко. Така да мога да учите. Аз това ще му чува. Да разиграем варианта без първия критерий и нека да разиграем още един критерий при който на тези общини в предварително наблюдение без някакво послугръщане, някакъв помощ, предложете покъсвам да за някакъв допълнителен коефициент. Искам само да обърна внимание, че програмата, която в момента обсъждаме, е насочена предимно за превенция, т.е. за почистване на речните корита и в точките и надивите, в мащабите, които обикновено се повишават нивата водите и нормално водите не има дължина. Водните потоци, които минаха бяха с необичайни дебитите, което означава, че развиването не е критерий за работа, която ние трябва да извършваме с хората, с които трябва да бъдат разпределени. Ние ще почистваме речните корита в рамките на мащабите на коритата и язовирите 500 метра от единица от дигата и самата дига и близо с около нея. Така че обема на работа зависи изцяло от площите, които ни се налага на всяка община да почистваме. А ви имате ли проблеми? Затова нямаме, да кажа, продължените на речните корита, които имаме за почистване. Можем предвидително да правим на язовирите с обидни. Цялата информация е много по-важна. За мен това е един основен критерий за основата. Нека предвид, че не само нашата област е разработка, всички други области. И че е взел среди тези два фактора. Брой язовири в управление на кмета и брой реки, подлежащи на почистване. Всички други са разпределени на лица на база, което тя да изработва, което според мен е недопустимо при целенасоченото изискване на тази програма. Ние предлагаме да останат брой язовири, брой речки, критерия брой населени места в общината, прямо общия за областта, също според мен е важно. Защото едно е да чистиш 25 населени места, друго да чистиш 5. Колко ти е това изглини в тях? Съгласни ли с мен? Да. Нека да видим какво ще се случи. Без първия критерий. Без първия критерий, да видим това. И всъщност се получи. И моля, госпожо Гетова, моля, другия експерт, вече е аварий, да ми предостави справката за екия, и да кажа след колегите, за да не пропусне нещо. Сега ще дадем думата на господин Младен, представителя на различни, както ще трябва да процедираме, относно безопасността и здравето на най-ките деца. Уважаеми колеги, любовно правителство. Разговорът между вас, това ще назначава такова за 4 месеца. Работодател ще бъде областно управление. Ще бъдете делегирани права на начин, не знам как
Значи механизация, говорим на тези машини за рязане на храна. Възможно, да, и отзори ни ни нека да се няма и пак или пак или. Да. Това всичко казано до тук, но на лесно е мисълта, че трябва да се обърнем на особено внимание относно безопасността на хората, които сега ще бъдат не. А казвам, това ще бъдат хора, ниско пъти си. На тези хора се държат, трябва да бъдат инструктивни за дейностите, които ще извършат. Как да кажа, че ние няма да се задължаваме да търсим оценка на риска и хвърля, така е със смисъл на нея. Но по безопасност ни се представите да им се правите добре, да им кажем почти всяка седмица, защото вече сме някакъв пекът за работа. Ако работят в никакъв случай, да ни се дава от помощните екипи да работят с техника. Защото за да работи с триони отворен, ще си специално обучение от мен. Значи, лични предпазни средства, души, ръкавици. Имаше случаи преди години малко рад с духата на дни. Там, където се работи, примерно на мен и вара, за да ще му казва, ако ще има запалезна физична, съвете вършете, Thank you.
Мало ли? Мало ли, колкото знам, изглежда за мен. Да. Не, не знам, изтекла е договорът. Майта Трифон, изтекла е още има... Ние това не го знаем, ние без да сме изгледали. Значи, когато ми ли се стича договор? Въпросът е, че това е. Граждански геран, ето заповед на бившия кмет, тогава който супани, колонно задължение, казва, че няма средства да поддържа, поддържа. Ама ти е уреден, ще няма проблем. Уреден, значи тогава сме ти, граждански геран не е за супани. Ето за време, те са законно извеждане, че те са закона, за време на извеждане, за плодяки, за които не са тени. Ако ще ти добавяш, то са това, ще ти кажа, че са вторите. Добре, добре, но не извеждане. Спасибо.
на тази водород, минава от Тимотуния, в течен човек. И има един язовир, който не изписвам като коридор. Той е единствена местна община. Така че е Тимотуния, продължава през селата Ракево, Тимотуния, Добруша, Главаци, Кравове. Да има и голяма памет. И продължава да бруша Ракево. Да. Добруша, Главаци, Кравове, Тибрия, Голямо Павлино, Ракево. Тие всички персонали са били също. В Ракево са държава на Ибек, които са един друг. В Русуния има едно малко извирче, Чукара. В Главаци има три извира. И общината, и хора беше в степът. Много е трудно да измислиш критерии, за които да правиш разпределение. Нека да си мислите, че нещо са подходили сериозно към въпроса. Това е извизна извинена. Това е много силно малки. А я не казвам, че всички имат нужда да се чистят по стените. Просто това ще бъде зависи, кой са на клиники, да я си чистят. После пресъра и не кажа, там също има тази една разбира, пресъра към приемоците, не се чита, че да са на други дейности. И извинете е там. И в слово Павло, и в слово Балатин са си имат тези. Вероятно има разбира, и има това на нашия брат. Дървесница, не съм да записал, защото имам дадни, че има чиста на пресъра. Искат преминава през Кастрово, Славата, Радовен, Гонимон и
има някакви попълнения за които на службата завтра. А как ли се предава през Михайло? Се предали с Михайло Густ. Ело, коя ли има? Войница. Войнишка е. Войница. Вной. Войнина. Да, господин Кланен казва, става дума за превенция, не за минали.
Все пак назначавайки тези хора, аз трябва да чуя вашите аргументи, защото имаме. Разбирам,
Следното областния беше назначил. Изключили се 7 човека, бяха 27 дена на море да работят на частно заведение, на частен хотел. Аз не допускам, че вие можете да го допуснете това, но с такава цел ви казвам. И все пак, кога ще правите област, на след като има да бъде рамо, защото е нещо много по-добро и по-различно. Въпросът е, че така трябва да направим нещата, за да можем действително при хора да се чувстват. А това значи, да го допускате и вие, защото те ще са на ваша територия и по ваш контрол. Но все пак хората, които ще се назначават, искаме да обсъдиме човек по човек и да се аргументираме, защото точно тези хора. Разбира се, защото народът е динамен, той казва, че в къщата на Петър Петко трябва да каже какво става. Или поне да се съобразят с него. Това има предвид и явно вие сте се съобразили с това място, за което ви говорите. Нямаше да вземе отношение по никакъв начин, ако вие сами се назначавате и носите пълната отговорност, но все пак аз си полагам подписи и трябва да знам кое означава. Е, сега към въпроса ми е към инспекция по труда. Значи това са общи работници. Значи нито един от тези хора няма право да купиха на нито една машина за резане или късорез или резане. Защото само това, че знаменател, че са подени знаменател всички са общи работници, те няма право да извършват специализирана работа. Може да се обучи инспекцията. Така че и това има предвид, защото имаме програма с екип, като може да бъде за работа с... Да, имахме програма развитие и ние използвахме тази програма развитие преди 3 или 4 години. 3 и имаме такива резачи, с резачки, както и с разпорежни машини. Тоест, именно за това са въпроса да ние изменяме, няма как да стане. Ами ето за това, вие ще ви предложите, защото имаме аргумент. Невъзможно, но с 25 невъзможно.
процес. Аз ще бъда въздържава. Той е един. Други? Може ли ще бъдам, че бъдам въздържава? Не. Thank you.
последно място, има човек, който го по-добре да се правят да мобилни екипи от няколко човека, които вероятно могат да вършат някаква работа. Отиват пред едно последно място, миналата част, последно малко, иначе. Това човек, който е дошъл до хората, се чува. Ако скажем, че община Бяла Слатина иска да са само в Бяла Слатина, имат възможност да ги превозват по населените места, окей, това си е решение, нали, на нещо. Но други кметове могат да искат от самите населените места, за да ми не е пречна. Но просто да знаем. Направете градски труда, списъци за всички населени места, а ние ще гледаме да го изпадат. Или да ви подадем на база на списъка с реките и язовирите, списъците, за да може да ги изпадат с реките. Да ви изпратим справа. Добре. И ще поставяме по срок една седмица, вие да станете готови с списъците, за да може да ги научим. В следващата седмица, сметваме да ще видим и да определим хората. Thank you.
business next